Здравейте хора, в това видео ще играем една кратка страшна игра, а именно Security Build, както виждате на екраните си. Играта е около 15-20 минутки и се разказва за пазач, който пази някаква база. И да, ще видим колко е интересна. Само да ви напомня, преди да продължим видеото, да се абонирате и да харесате видеото. И можем да ви пожелавам приятно гледане. Годината е 9 юли 1996. No one is on the line. Да. Както виждате, аз съм в... Добре бе, човек. Аха. Не, защо го отворих? Не бе. Затвори се бе. Добре. Не минавай. Той ме напръства! Добре, идва втори автомобил, лампите пресветнаха. Сега мога ли да говоря с тебе? Тиха нощ, това е, предполагам, че е хубаво. Нищо свърват с мене. Днес имам чувство, че ще бъде като ад. Пусни ме вътре. Ще ме пуснеш ли вътре? Да. Бе, първия може да съм сбъркал нещо, но не се вярвам. Тук май се излиза, да, оттам се излиза. Така, сега стоим в кабинката и чакаме. Кола. Спри. Almost pulled a sick day, почти се представите, че съм болен, но днес беше прекалено важно да го изпусна. Кажи ми, когато ще ме пуснеш. Ще ме пуснеш ли? Да. Аз не знам какво да го мога да ги питам, Аз не знам какво да го мога да ги питам, Така влезе. Аре, тръгни, бе, братле. Така. Някъде от нищо се случва там. Ау, аз трябва да и... Трябва да видя номерата. Аз чак сега разбрах. XT2M, значи HT2M28. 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 Нещо, което започва така. Ето, добре, Марио Вилчес. Ето, сега мога да го пусна. Нали, нощна смена отново, чувам те, не мисля, че нещо ще се случи толкова важно, ще ме пуснеш ли? Да, защото ти си... Аз най-прецаках играта още в началото. Защо не провелих? Аз бях, че мога да съкам. Телефон звъни. Error code 0 5 0 4 7 7. Error code 0 5 0 4 7 7. Error code 0 5 0 4 7 7. Джоб. Има някакъв авер, тук що иде. Тук що телефон ми каза някакъв ерор код грешен. Грешен код 0500477. AU8 7U Y. Какво стана, бе? Чай са. AU8. AU8, ето го, бе. Добре. Мислим, кой ще кажеш? Този или тя би предпочела да бъде от тях да играе игри, обаче са извикали него. И да. Добре. Сега не знам дали първите там, дето пуснах, не са били от това. Това моите... Това са моите стъпки. Добре, Какво става, бе?
Какъв си ти, бе, брат? Не мога да ходиш напред. Интересно. Че ти чекна плейта. ФА5, ФА5, А48. Какво ще кажеш, че? Късна вечер ще ме пуснеш ли? ФА5, А48. Да. Този, отвори се, бе. Той ще тъгне ли? ФА... Ето е ФА, на първата страница, да. Влизаш. Чакай. Този още е там, между другото. Стои просто и гледа. И дори не го прави дискретно. Чакаме пък да видим какво ще стане. Влезе в колата и си тръгна. Много интересно. Точно явно в Великобритания, защото караше в лява лента за надясно. Явно сме някъде в Великобритания. Аз така не разбрах много. Това е нещо... Кой почука, бе? Какво става, бе? Да, някъде, някаква лаборатория, май нещо такова. Бъде. Опа! Нещо гръмна. Ани телефона звъни. System failure. System failure. System failure. System failure. Току-що това каза, че системата е спряла, нали? Чакай, е фалирала, ама това нещо друго. Не ми харесва. О, не, това е този. Това е този, който преди малко също кога караше. Нещо ще каже. DE4, T93, то няма да го има, аз няма да го пусна. Какво става, бе, брат? Не, трябва да се тръгнеш. Тръгвай си, ти не си тук. Така ли се прави, брат? Какво става, бе? Телефона пак звъни. Така. Буквално просто някой дише в микрофона. Нещо се е случило. Кой почука? Ръка. Интересно. Малко закъсня, брат. Така, 3, 2, 1. Help me. Телефона звъни. Не, няма. Какво става, бе? Какво стана, бе? Къде ще изна колата? Моля те, без джемскер. Стига звъня, бе. Emergency. Emergency. Lockdown system activated. Security weapons activated. Oxygen levels reducing. Your families will be informed of your death. Emergency. Моля. Emergency. Това, което каза този авер по телефона е, че са включили оръжията, намали се кислорода и семействата им ще бъдат уведомени от смъртта им. Какво е стан? То нещо гръмна, де. То ще да си ходи. Пускам го. Потварям ти, бе, келеш. Тръгвай си, бе. Тръгвай си, не те искам. Ама ще да изляза. Добре, излизам. Какво стана, бе? Защо кола падна отгоре, бе? Това беше първия край. И хора, това беше играта Security Bolt. Мен нещо ми хареса, но явно има няколко края. И ако искате да видите другите края, нека съберем поне 6 лайка на това видео, за да видите другите края. Аз ще потърся в интернет как се виждат. И да, надявам се видео хареса, така оставете лайки, се абонирайте и до следващия път.